Знаете ли какво е Aquasource? Възможност. Възможност за по-добри неща и дела, които да проявим в живота си. Ние сме преносители на информация, която може да се окаже в точния момент безценна за човека, който търси такава алтернатива. Не може да задължиш и да накараш на сила, нито да ползва продуктите, нито да види възможността за развитие. Можеш само да заведеш човека там, където той иска да отиде и да си му пример, опора и вдъхновение. Много хора смятат, че да си имаш личен бизнес е голям кеф и свобода. Включително и аз. Работиш когато прецениш, сам си шеф, имаш възможност да си подбираш клиентите, ти решаваш кога да си в отпуск. Това е така. Това са само хубавите неща. Но за да започнеш, се иска инвестиция. Сумата обикновено е поне 4 цифрена. После почват разходите, осигуровките, счетоводител, зареждане, консумативи, заплати, сметки, наем, реклами. И какво? Тези разходи си вървят абсолютно без разлика, значение от приходите. И затова много хора избират уюта на наемната работа. Колкото и работа да свършиш, заплатата си върви малко, много, тя си е сигурна. В добрия случай де. Има обаче един друг вариант. Да започнеш личен бизнес с минимална инвестиция, като дори не бих нарекла бизнес инвестиция, а по-скоро инвестиция в здравето. Това всъщност предлага Aquasource. Да започнеш бизнес, в който да инвестираш в собственото си здраве и междувременно в това време, ако искаш, да изграждаш собствения си бизнес, да подбираш хората, с които да работиш, на които да казваш, които да информираш. И в един момент покрай тебе се завъртат хора, които не само искат да ползват продуктите, но някои от тях искат и започват да препоръчват. Ние препоръчваме това, което ползваме всеки ден. И това е силата на нашата възможност, на нашия мрежов маркетинг. Защото когато препоръчваш нещо, от което си доволен, ти го показваш с лицето си, с очите си. И няма как да подведеш човека. Тоест, ти предлагаш това, от което ти си най-доволен. Аз ви предлагам бизнес, в който започнах преди години с много страх, но сега съм сигурна и знам, че съм на правилното място. Продуктите са уникални, но бизнесът е още повече. Предлагам ви да дойдете в екипа, да станете хора, които мислят не за ежедневните неща и рутини, а мислят за това как могат да подобрят здравето си, как могат да подобрят доходите си. И това е нещо, което Aquasource подава. Заповядайте в екипа ми.